И така, мислиш да откажеш цигарите. Браво! Само че има един проблем. Едва 3% от хората, които опитват да откажат цигарите сами, издържат няколко дни или седмици. Така че, какво ще направиш? Ще опиташ с електронна цигара, инжекции, дъвки, хапчета, акупунктура? Тези методи може и да ти помогнат да махнеш цигарите от устата си за известно време, но не и от ума си. Сигурно се страхуваш, че когато спреш да пушиш, ще почнеш да ядеш непрекъснато. Че кафето вече няма да е същото. Че ще се чудиш какво да правиш с ръцете си, особено когато излезеш с приятелите си. Мислиш, че ще ти е трудно да продължиш да живееш без цигарите, които са били част от живота ти толкова време. Но има и друг начин. Ти можеш още утре да се събудиш така, сякаш никога изобщо не си пушил. Да продължиш да се наслаждаваш на кафето си, да излизаш, да се справиш с стреса и скуката и даже да станеш по-релаксиран. Без да се измъчваш, без да напълнееш, без да жадуваш за цигара и да завиждаш на другите пушачи. Можеш да започнеш чисто нов, по-здрав и по-богат живот. Всичко, което трябва да направиш, е да посетиш терапията "Не пуша вече" на Алън Кар. Тя има над 30 годишна история и се прилага в 50 страни по цялата планета. И вече е помогнала на над 30 милиона пушачи по света. И още по-важно, терапията "Не пуша вече" има успеваемост над 90% на базата на уникалната ни гаранция за връщане на парите. Твърде хубаво, за да е вярно, има и още. Ние сме толкова сигурни в успеха на нашия метод, че ще ти дадем писмена гаранция и ако не спреш да пушиш, ще ти върнем парите до стотинка. Няма нужда да решаваш веднага. Не е нужно дори да искаш да спреш да пушиш. Просто се обади на българския център "Не пуша вече" на 0888 90 70 50 и продължавай да се усмихваш. Току-що направи първата стъпка към своя нов живот. По-здрав, по-богат и по-свободен.